Вярвате ли на всичко, което ви казва изкуствен интелект? В сферата на правото не бихме могли да му се доверим на 100%. Не и на този етап от неговото развитие. Сега ще разберете защо. Все повече хора използват изкуствен интелект, като опитат за какво ли не. Днес ще разсъждаваме върху въпроса доколко можем сляпо да се доверяваме на изкуствен интелект, когато става въпрос за разрешаване на различни правни въпроси. Изкуственият интелект е един страхотен инструмент. Той ни помага в ежедневието, може да се справя отлично с различни математически задачи, може и да ни каже как да си направим една пилешка супа, например. Но в областта на правото изкуственият интелект все още страда от някои несъвършенства. Поради няколко причини, лично аз не бих ви посъветвал да се доверите на изкуствен интелект, когато става въпрос за разрешаване на някакъв правен въпрос. Първата причина, според мен, следва да бъде това, че изкуственият интелект е изключително убедителен. Той звучи много убедително. Когато аз съм го питал каквито и да било въпроси, нито веднъж не ми се е случвало да каже: предполагам, че едно нещо еди как си, но може и да не е така. Винаги започва изречението с някаква по-категорична фраза, което според мен създава едно усещане за доверие от страна на потребителя и улеснява комуникацията с изкуствен интелект в посока, в която потребителя лесно приема за истина това, което изкуствен интелект му казва. На следващо място, изкуствен интелект не се обижда. Опитайте се да обидите изкуствен интелект, да кажете нещо, което предполагате, че би било унизително за неговата, в кавички, личност. Той няма да ви отвърне с контраобида, а ще каже някаква фраза, ще изпише някаква фраза от рода на: разбирам, че се чувстваш така, но нека да видим какви са причините за това твое отношение или нещо подобно. Представете си сега една такава житейска ситуация, в която някой вас ви обижда, някой човек, всеки изпада в такава ситуация. И си представете как не му отговаряте, как не му реагирате. Не му давате шанс този конфликт, който той го е започнал, да продължи, т.е. вие не захранвате горивото на неговата агресия. И какво се случва според мен в отношенията с изкуствен интелект? Когато той не захранва, например, нашата фрустрация от това, че даден негов отговор не е пълноценен, че не ни харесва как точно ни говори, според мен на подсъзнателно ниво отново се усилва това доверие към изкуствен интелект. Тоест ние го приемаме подсъзнателно за някакъв авторитет, който след като не пада на нашето ниво в момента, т.е. не ни се заяжда както ние му се заяждаме, следователно той е един вид, ако щете, без тази дума да се тълкува крайно, един вид по-извисен от нас. И можем да му имаме доверие за това, което ни пише. Друга причина, поради която не следва да се доверяваме сляпо на изкуствен интелект по отношение на правни въпроси, е, че той не носи отговорност за това, което пише. Ако погледнете в долната част на екрана си, ще видите, че пише, че изкуственият интелект, конкретно да кажем ChatGPT, може да допусне грешки. И не носи отговорност за това, че е допуснал грешки. А представете си сега, че в сферата на правото, ако питате нещо, примерно сте адвокат, питате нещо по отношение на ваш клиент, той ви отговаря и вие се базирате своите бъдещи действия на отговора на изкуствения интелект. Това може да доведе до реални последици в така наречения жив живот по отношение на вашия клиент. Същото е положението и с студентите, които се подготвят за изпит по някаква правна дисциплина въз основа на лекции, генерирани от ChatGPT. Те могат да звучат прекрасно, могат да звучат логично, могат да звучат подредено, но има причина, поради която се продават учебници или могат да се вземат от библиотека учебници. Има причина, поради която се водят лекции. Защото хората, които водят лекциите, хората, които пишат учебниците, са хора, чието знания са проверени. Тоест, изкуственият интелект не е минал през това, сито на правното усъвършенстване, което започва с университета и след това с трупане на допълнителен опит в сферата в практиката. Така че изкуственият интелект не може да бъде добър източник за подготовка на студентите. Той може да насочва студентите, но аз никога не бих посъветвал студенти да се готвят само на база на лекции, генерирани от ChatGPT. И нека не забравим, изкуственият интелект е голям езиков модел. Неговите отговори се базират на някакъв статистически езиков модел. Тоест, всяка негова следваща дума се предвижда въз основа на някакви статистически данни. Тоест, изкуственият интелект не разсъждава,
той не е съзнателен, той не може да вникне в един правен казус така както един човек вниква. Защото да, един човек разсъждава върху, има пред себе си някакъв казус, който трябва да реши, има някаква теория въз основа на която базира своето решение, разглежда съдебната практика, но въпреки това човека е съзнателен. Той влага от себе си нещо повече от това, което изкуственият интелект ще вложи. Ако щете, дори влага и емоция при решаването на даден казус, особено когато защитава едната от двете страни. Така че, да, действително изкуственият интелект в един момент, според мен, ще стигне до нивото на хората и юристи, все пак ние сме все още 21 век. Представете си какво ще се случи, например, 25 или 30 век. Но все още той може да бъде единствен ориентир и всичко, което ни казва по отношение на някакви правни въпроси, според мен трябва да бъде много внимателно проверено, преди да стане достояние на съответния адресат. Ще продължим с подобни видеа и в бъдеще, където ще разсъждаваме върху връзката между изкуствен интелект и право. Но както и да е, това е за сега. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.